Ние искаме пак свободата, земята и нашия труд. Че ние твориме благата с сърпа и тежкия чук. На днешния ден се отбелязва 80 години от края на фашистката и нацистката окупация на България. Помним ви, герои. Не сме ви забравили. Никой не е забравен. Нищо не е забравено. Бих обичал, майко, бих обичал, но ми трябва свобода и хляб. За първи път държавната власт премина в ръцете на народа. И този народ повярва, че ще излъчи най-достойните представители, които ще защитават правата му. Ало, уви, всичко е било една измама. Остава подвигът ви, който завинаги ще остане в пантеона на безсмъртието. Историята няма как да бъде изопачена. На 3 септември 2024 година в Монако по изключително тържествен начин с държавна музика се отбеляза края на немската и италианската окупация. Лично принц Алберт II поднесе цветя и се поклони пред паметника на загиналите партизани, които участваха в съпротивата. Показаха се паметни плочи на избити антифашисти. Монако има изключително висока държавна историческа памет. И не само Монако. Всички останали държави в Европа почитат свещения ден, който даде ден първи на свободата, който ликвидира кафявата чума веднъж завинаги.